Градовете днес генерират огромно количество данни в реално време. Трафик, градски транспорт, паркиране, осветление, сигурност, услуги. Всяка система събира данни. Всяка работи, но често сама за себе си. С различен софтуер, различна логика, разделени данни. А когато системите не комуникират, градът губи ефективност. Представете си обаче всичко това да работи координирано, като една добре синхронизирана екосистема. Точно това прави IoTX. Платформа, която обединява ключовите градски системи в една интегрирана среда. Тя събира данни, свързва процеси, показва ясна картина в реално време. Модулна, гъвкава, разширяема. Избирате нужните модули и ги комбинирате според приоритетите си. Системата расте заедно с града. Управлявате трафика, следите транспорта, контролирате паркирането. Осветлението се адаптира автоматично. Качеството на въздуха се следи в реално време. Маршрутите за отпадъци се оптимизират интелигентно. Всяка система има своята роля. Но градът не е сбор от отделни решения. Той е една цялостна картина. Това е оперативната структура на града. Всички основни направления под един централен контрол. Но контролът изисква видимост. Тук информацията се превръща в управление. Налично е стратегическо табло, което превръща данните в навременни действия и подкрепя информираните решения. Ключови показатели в реално време. Пълен надзор върху процесите. Незабавни известия и действия. Решения, основани на данни. Информацията от всички свързани устройства и градски системи се обединяват в реално време, за да изградят ясна и цялостна картина на града. Ефективното управление е първата стъпка. Втората е доверието на гражданите. Платформата предоставя възможност за поддържане на публичен портал, дигиталният прозорец на града, интерактивна карта с точки на интерес, обекти и събития, единен достъп до дигитални услуги и актуална информация, публично табло с данни за качеството на въздуха, трафика и други ключови показатели. Така градът става по-отворен и по-достъпен. Контролът изгражда ефективност. Прозрачността изгражда доверие. Платформата обединява и двете. Всяко решение започва с ясна визия. Готови сме да ви покажем как тази визия може да се превърне в реалност и да бъде адаптирана към нуждите на вашия град.